първия шот в новия ми канал! Това е един обикновен ден на това момче. А, това е момче! Това е това момче, което е като ФНАФ. Той се вкара ли? Не успя! Реши, я пазе! Снимаме Стоян Георгиев и той не успя! Не, излезе топката! Супер! Кажете нещо за финални думи! Кажи финални думи! Абонирайте се!